Всеки мускул вика от болка, но тя ме тласка да ставам още по-силен. Болката е слабостта, която тялото ми напуска. Аз я приемам и продължавам стабилен. Може да съм уморен, но волята ми не познава почивка. Това е моята арена, аз съм шампиона. Почивката идва чак на финала. Изграждам тяло, градя характер. Всяка тренировка е стих, който пиша. Не чувам думите, не може. Вдигната глава, така се диша. Мислиш, че съм луд, мечтая без граници. Изграждам мечтите си, докато тренирам. Всеки изминал ден ставам все по-силен и въпреки трудностите не спирам. Да!